Какво представляват дебатите в класната стая? Те са мощен образователен инструмент, който стимулира критично мислене, умения за аргументация и сътрудничество. В този видеоклип ще разгледаме как да организираме и проведем дебат и какви са неговите ползи. Дебатът е формална дискусия, в която учениците защитават или оспорват дадена теза. Например, трябва ли социалните медии да бъдат регулирани? В процеса на дебат участниците подготвят аргументи, отговарят на контрааргументи и се учат да разглеждат проблема от различни гледни точки. Дебатите развиват критично мислене. Дебатите насърчават учениците да анализират сложни въпроси, като разглеждат различни аспекти на проблема. Участниците се учат да оценяват информацията на база доказателства и логически аргументи, вместо на предположения или емоции. Развиват се умения за откриване на слабости в аргументите на опонента и за предлагане на алтернативни гледни точки. Комуникационни умения. Дебатите подобряват уменията за ясно и убедително изразяване на идеи пред публика. Участниците се учат да структурират изказванията си, като представят аргументи в логичен и последователен ред. Развиват се уменията за слушане, необходими за разбиране и адекватно реагиране на контрааргументите на опонента. Екипна работа. Учениците работят заедно, за да подготвят своите позиции, като споделят идеи и разпределят отговорности. Те развиват умения за сътрудничество, включително планиране, координиране и решаване на конфликти в рамките на екипа. Екипната работа ги учи да се доверяват на своите съотборници и да използват различните им умения за постигане на обща цел. Толерантност към различни мнения. Дебатите насърчават участниците да защитават идеи, които може да не споделят, и да ги разгледат обективно. Участниците разбират, че съществуват множество валидни гледни точки по един и същ въпрос. Развиват се умения за уважение към различията и за изграждане на конструктивен диалог, дори когато мненията са противоположни. Ето как да организирате успешен дебат. Подготовка. Разделете учениците на два отбора – за и против. Определете роли в отбора – говорители, изследователи, модератор. Задайте ясни изисквания за използваните източници, научни статии, книги, интервюта. По време на дебата напишете тезата на дъската. Например, дистанционното обучение е по-ефективно от традиционното. Следвайте структурата 5 минути за излагане на позицията на всеки отбор, по 3 минути за контрааргументи, по 5 минути на отбор за въпроси към опонентите, по 3 минути на отбор за заключителни изказвания. След дебата дайте възможност на всички ученици да изразят своето мнение. Гласувайте за най-убедителния отбор и обсъдете какво сте научили. Дебатите предоставят множество ползи. Развиват увереност в публичното говорене. Насърчават логическото мислене и подкрепянето на идеи с доказателства. Помагат за разширяване на общата култура и разбирането на сложни теми. Как да преодолеем предизвикателствата в дебатите? Ако учениците не са активни, използвайте въпроси, за да ги насочите. При конфликти в мненията насърчавайте уважителен диалог. Ограничете времето за всяко изказване, за да запазите структурата на дебата. Дебатите в класната стая са повече от учебно упражнение. Те са средство за изграждане на ключови умения и насърчаване на активното учене. Опитайте ги и вижте как учениците ви ще израснат.